Ако сме готови, Иван Мандаловски след победата на Берое на Дунав, да чуем ли спор за мача? Еми не беше лесен матч, така... То няма лесен матч в първа лига. Важното беше за нас да победим след двете загуби и го постигнахме. Мисля, че не играхме кой знае какво. Мисля, че първи три матча играхме по-добре, но важни са трите точки. Не винаги с добра игра може да победиш. Можехме вкараме още голове, но ние можем доста повече, аз така смятам. Завърна се в центъра на отбраната. Това влияе ли ти като цяло или? Ами, завърнах се и не пуснахме гол, явно е окей като игра там. Не, даже аз съм казал преди, че чувствам доста добре в центъра на отбраната. Играя доста години вече там. Още от Партизан почнах да играя на тази позиция и се чувствам доста добре. Така че дали игра централен защитник или десен бек, и на двете места се чувствам отлично. След като Берое повест 2 на 0, така като че ли се успокоихте малко, така ли е наистина и кое бе най-важното за успех? Ми не са нормалните работи, най-за първи път. Мисля, че във Враца, като побегахме така 2 на 0, пак се отпусахме и ни вкараха гол. Трябва да си вземем бележки от тези неща, защото някой път ще пострадаме със сигурност. Трябва да сме концентрирани 100% 90 минути, защото ако бях вкарали един гол, щяхме да треперим до края и трябва менталитета променим, защото един голям отбор, като те фана, ти вкара 2, може да ти вкара 3-4-5 гола. Това трябва да работим в тази насока със сигурност. Предстои ви така интересен матч, победихте миналия сезон Левски 3 пъти. Какви са очакванията ти в първия сблъсък за новата кампания между двата отбора? От гледна точка на това, че Берое до този момент в войните срещу които излиза, се игра на приливи и отливи, победихте във Враца, но пък имахте проблеми срещу Арда. Ами аз не мисля, че сме имали проблеми срещу Арда, просто изгубихме, но 10 човека трудно се играе. Ако бяхме вкарали едно от четирите положения в второто по време, мисля, че щяхме да си говорим друго нещо. Не мисля, че сме играли въобще слабо първите три мача на приливи и отливи, дори с Лудогорец ги надиграхме първото по време особено. Но играта на голове, така че какво да очакваме на Герена, очакваме да надиграме Левски и да победим. Аз това очаквам поне. Имам много победи на тях. Доста мачове съм играл срещу тях. Изливаме с уважение. Левски си е Левски. Имат добър треньор, който е немската школа и отбора ще бъде дисциплиниран. Ще бъде доста трудно, ще бъдат агресивни близо един до друг, но мисля, че ние сме по-креативни отбори. Може да създадем доста проблеми на Левски и се надявам да се поздравим с трите точки. Готов ли си да направиш партньорство с Виктор Ген, средата на тренера? Той направи някои тренировки, как ти го виждаш? Аз Виктор го познавам още от юношите на Левски. Аз 2 години по-голям от него. От лагери са малки. От малки сме по лагерите заедно, така че го познавам доста добре като момче и като футболист. Мисля, че е отличен футболист. Добра девизитка. Едно име доказвам в България, национална, така че защо не? Надявам се да влее бързо във форма и да не дигне нивото, защото мисля, че ще го направи със сигурност. Благодарим, Банда, успех. Банда.